Здравейте! Това видео е за ViralBG. В него ще разберете как се нагласят скандалите в шоу-бизнеса. Нека започваме! Ще разгледаме един пример от 2007 година. Примерът е взет от книгата на Робърт Грин съвместно с 50 Cent, 50-тия закон. Доста добра книга. Препоръчвам ви да я прочетете. Примерът се разигра през далечната 2007 година. 2007, когато изкача албума на 50 Cent Curtis. Но 50 Cent тогава е разочарован, преди да изкочи самия албум. Защо ли? Защото вижда, че лейбъла, за който работи, се държи така, че албума ще се продава от само себе си. Лейбъла не прави нищо за това да се популяризира самия албум, така че да направи повече продажби. Мисля си, че щом другите му предишни албуми са се продавали много, и този ще се продава от само себе си в много бройки, в милиони копия. Но 50 Cent решава да поеме нещата в свои ръце. И именно един ден разбира, че едно от видеята е изтекло в интернет преди официалната премиера. И той вместо да нареди забрана на клипа да бъде блокиран от съответните сайтове, той измисля нещо по-хитро. Събира своите хора и им нарежда да се свържат с собственици на сайтове, журналисти и така нататък. И той им казва: скълъпена версия, прави се на ядосан, чупи телевизора в офиса, чупи стъкло, чупи и друга техника и излиза викайки от самия офис, викайки гневен. Но фактически той се прави нарочно гневен. Той не е гневен, просто се прави реклама. Това е неговата цел. Неговата цел е да се направи реклама. На всички им е било наредено да мълчат, да им казват каква е целта и да изглежда, че е гневен. С една дума, целта е да се постигне, да се покаже пред хората, че 50 Cent е гневен, че той е гневен рапър и че неговия образ не е променен. Това е рекламата му. И именно понякога целта на тези скандали е да правят реклами на самите артисти и по този начин хората да им е по-интересно и да слушат самите албуми. Това видео беше за ViralBG. Благодарим ви за гледането. Харесайте клипа, споделяйте социалните мрежи, абонирайте се за канала, харесайте нашата Facebook страница.